Здравейте хора, тук сме и тази част я записвам за 10-ти път, не за 3-ти. Както знаете, майвах много в предишния епизод. Зад кадър също много майвах. И се озовах на този остров. Майвах над 1000 блока, но не намерих ендър портал към енда, въпреки че това не съм търсил, просто по принцип, като майваш 1000 блока, трябва чанковете се заредили. Добре. Трябва да намериш портал такъв, но зависи на къде майваш. Може би аз съм майвал на грешната страна, но както и да е, ние не търсихме това. Така. Сега тук, озовах се тук и мисля тук да ни е спаунпойнта. Не спаунпойнта, тук да ни е къщата, всичко. Да. Фул съм, не, фул айрон. Имам 4 диаманта, с които нищо няма да стане. Открих Ocean Temple, който може да ви покажа. Събрах доста от него. Ето натам е, както виждате, всичко е обиколено в океан. Ако има поне някой, който ме гледа и напише в коментарите, че иска да му покажа Ocean Temple, веднага ще се съгласи и ще ви го покажа. Не съм читвал, нищо. Просто нищо, ето. Даже нищо не съм правил, в читманти от доста време не съм взял. Но верете се, ето, цялото меню, всичко, няма нищо. Така. Открих, че с F се сменя мейн ръката. Не се сменя мейн ръката, просто айтема от дясната ръка се прехвърля в лавата с F. Някой не знае. Като мен. Да. Също открих координатите с F3. Тук горе X. Уоу, аз съм на 1700 и нещо. Уоу, няма да се заселваме тук, хора. Отиваме да търсиме на 1000. Отиваме да търсиме. Опа, тук се намалява. Тук пак намалява. Тук се увеличава. Гледаме Хикс. Да, натам. А тук се намалява. Трябва и на двете да се увеличава. Нищо, ще гледаме Хикс само. И отиваме към 1000. В новата ми програма за снимане няма да спра видеото, което е много. Ето 1000. 1700 сега. Така. Точно 1000. Нека все пак проверим. Просто така. Не съм на слушалки и не мога да ви кажа дали чувам нещо, ама... Уоп! Добре, извинете за това, което ще направя. Но сами видяхте, ситуацията беше наистина много критична. Само да си оправя... Какво направих? Само да си оправя това. Брайтнеса. Между мисля, че ми е на муди. Settings. Не, на брайт ми е. Да, то си личи. То без торчуваше. Кирката. Тези арк навици, да играе арк. Виждате ли това, което аз виждам? Да, точно така, Стронгхолд. Не, смисъл, майншафтове, ама Стронгхолд може да има. Да. Добре. Всичкото ми майнване се отплати. Имам ли торчове? Май не имам. Добре. Сега, нека отидем към майншафтовете и умираме. Или не? Хора, аз съм бог. Не умрях. Уоу, майншафтове, добре. Извинете, че станах написал просто. Не искам поредицата да приключва, защото ако умра за
трети път наистина ще е шорт. Ще речкът на поредичката и за мен и за вас няма да е много добре. Така. Много съм намалил. Уоу, те са променили майншафтовете. Ако някой е играл Майнкрафт от дълго време, ще знае, че това не е така. Да. Може би вече няма колички. Не знам. Ама много са промени. О, спомърче. Меч, вярно. XP, хора. Free XP. Не, няма да го чупа, само ще го заградя с торчове, за да... Защото, както знаете, тук ще се заселваме и ще си имаме XP ферма, хора, от спайдари, което е най-тъпата XP ферма някога. Даже са 2 спаунъра. Не знам, така мисля. По принцип трябва да са 2. Най-тъпата XP ферма ще имам за спайдари, понеже спайдарите нищо добро не могат да пуснат. Най-добрата XP ферма е за такива, за скелетони, защото добре да я написвал съм и пак ми се видя това като крипър. Добре. Най-добрата XP ферма е за скелетони, защото те могат да пускат супер готини енчантнати лъкове, могат само да си отбележат това. Мърдайте, бе, кучета такива. Това е за от призмата. Тук ли сте? Едното. Другото рип. Добре, спомня се. И към рип и то дойде. Добре, ще го запуша с дърт. Ето така. Само да знам, че е тук. Вярно. Така. Кирката ми на привършване. Усещам как ще си печа айран. Не айран, аз имам. Дърво, добре. Добре. Не съм го... тук как искам да намеря диаманти. Тук как искам да намеря нещо. Кой левел сме? Нещо FPS ми пада. Не, бе! Видяхте ли ги тия кучета? Щяха да ме бутна. Бати тъпите кучета. Добре, 16 начитаме. Горе-долу 11. Гати тъпите кучета, хора. Знаете ли какво ще направя? Само с едното обаче. Гати страхливото куче. Ти трябва да ме пазиш, бе, грозен. Try to swim in lava to escape AKTG. Така му се пада на тъпото псе. Като ще ме бута собственика му да пада в тази лава. Вярно, аз не съм го изпекал. Добре, няма списал. Не. Няма да ги взимам. Колко пайжам? 30. Винаги, просто винаги купайте ето така. Винаги, когато намерите майншафтове и задънна уличка, винаги купайте така. Почти винаги се открива нов майншафт, но през повечето случаи не се, както сега. Пример. Добре. Нека се тръгваме. Така. Нямам кирка, не ми трябва. Само ако намеря диаманти ще ми трябва. Само да си направя торч. Торчища. Да си направя торчища. Ето така. Прилепче. Марш.
Чао, чао. Добре, майншафтове е добре. Но това, което търся е Ender Dragon, портала му. Уау, пъкъмно е с Redstone. То кажете една мина, където да не е пъкъмно с Redstone. Добре, сега ще ви демонстрирам. Не, аз нямам кирка да го... Не, аз не така. Няма да си правя диамантена кирка още. Знам, че повечето хора... Да, сме повечето. И те гледат два човека. Но тези два човека, които ме гледат, им благодаря изключително много. Че ме гледат, защото... Добре, те са такова. Брадвичка нещо лао. Саплинги, не знам, защо съм ги запализил. Така.